Здравейте хора, днес ще пробваме такис. Ама нека да нямахме ли тук? Първо, тестинг смел. Я да душкам. Я душкам. Я душкам. Не, вижте да са не подмени. Айде, взимай. За не екстремни. Кой знае колко люташ. Айде, взимай, Здравко. Към камера. Ще го пробвам. След 3, 2, 1. По-малко ръпай, бе. Мало, то ли е? Бе,